Добре дошли на моят канал Village Kitchen Vesi. Днес ще ви покажа рецепта, с която телешката пастърма става неустоима. Направете си я у дома и се насладете на автентичният й вкус. Ще ви покажа колко лесно всъщност е да си направите домашна телешка пастърма. Избирате си прясно телешко месо. Ето това парче съм си взела аз. Ще трябва да го почистя от жилите, за да остане само чисто месо. Оформям си и парчетата и почиствам с ножа по този начин, като премахвам само излишното. Сухожилията се премахват, защото после при консумацията те остават жилови и неприятни. Затова най-добре е да се почистят. Парчетата може да оформите в каквато искате форма – по-дебели, по-малки. Естествено обаче, по-дебелите и големи парчета ще изискват повече време за сушене. Ето го вече оформеното ми парче. Би могло да бъде прерязано и по средата, ако така предпочитате, но аз ще го оставя така. Продължавам с другите парчета. Това голямо парче месо е 1,8 кг, а това по-малкото е 800 грама. Тъй като е много дълго, ще си оформя 3 хубави парчета. Ето това са парчетата, които ще обработвам. Следващата стъпка е осоляването. Ще ни трябва ето тази тава. Използвам този гевгир, защото самото месо ще си пусне вода. Слагам морска сол, която да покрие дъното на съда. Поставям и месото и го покривам от всички страни с морската сол. Солта е тази, която ще изпече месото, затова е важно от всякъде да е покрито с сол. Това парче е по-дебело, затова ще го надупча с вилицата или нож, за да може солта да проникне навътре. Показвам как може да направите това и с ножа. Готово! Сега ще го осолим и него от всички страни. Покриваме отгоре обилно с сол. Слагам тази чиния отдолу, за да може да се оттича водата, която ще си пусне месото. Отгоре пък притискам с тежест. И така сега ще оставя месото за 2 дни на хладно място да престои в солта. Изминаха 2 дена и е време да махнем месото от солта и да го измием.
Вижте как се е стегнало от солта. Ще измия месото първо под течаща вода. Измивам го хубаво и го поставям в дълбок съд с вода. Ще оставя месото да се обесолява за 6 часа в студената вода. Ето го месото след 6 часа. Смених водата 2 пъти, за да обесолее по-добре. Сега е време вече да ги извадим и подсушим от водата. Това са подправките, които ще ползвам. Първо ще сложа 4 чайни лъжици чубрица. Стривам я, за да е по-финна. Продължавам с чимен 2 чайни лъжици. Кимион 2 чайни лъжици. Черен пипер 2 чайни лъжици. Сминдух 4 чайни лъжици. Червен пипер 4 чайни лъжици. Чесън на гранули 3 чайни лъжици. И пушен червен пипер 4 чайни лъжици. Разбъркваме хубаво подправките. Преди да овалим месото в подправките, ще трябва да сложим канап, на който после ще го провесим. Ето го канапа, отрязвам си от него. Вдявам го в тази голяма игла и ето така промушвам самото месо. Завързвам му края и готово. Сега хубаво втривам подправките от всички страни, като притискам леко с ръце. Изтупвам малко, за да паднат излишните подправки. Оставям пастърмата да се суши на хладно и проветриво място за 1 до 2 седмици.